Тъкмо сте се зарадвали, че най-после окончателно сте махнали памперса и детето изненадващо започва да се нааква пак в гащите. Защо? Обичайно това е типично за 2-3 годишните деца, но не е изключено да се случи и на по-големи. При някои се случва инцидентно. Може да са толкова улисани в играта, че забравят да отидат до тоалетната преди това да е станало. При други се оказва често явление. Когато са по-срамежливи и предпазливи, имат проблем с използването на чужда тоалетна и така нататък. Трети категорично отказват да свършат голямата работа в тоалетната, акото си е тяхно и не си го дават. Изпадат в тежки ридания после, обяснявайки, че тяхното ако в никакъв случай не може да изчезне завинаги в канала. Развиват така наречената тоалетна фобия и са склонни по-скоро да се накват в гащите си, отколкото да използват тоалетна. Не всички инциденти са предизвикани от изпускането на детето в гащите. Има и случаи, в които неприятните петна по бельото са в резултат на това, че хлапето не е успяло да избърше дупето добре след посещението в тоалетната. Още от съвсем малко го учете да се почиства старателно, а най-добре да се мие всеки път, когато се изака. Имайте предвид, че известно време ще трябва да следите дали се справя добре. Не може да очаквате, че мъничето ще е съвсем старателно от третия или петия път. Възможно е да отнеме седмици. Важно е да го научите, че веднага след като усети, че му се ака, бързо да тича към тоалетната, да свали панталоните и бельото си и да седне на тоалетната чиния, за да не става изцапване. Възможно е зад това да седи недостатъчно разнообразно меню или комбинация от различни запичащи храни. Затова е важно да се следят съветите на специалистите по отношение на храненето. Ако вие може да карате 3 поредни дни само на ориз, то за малката ви дъщеричка това няма да е добре. Когато запекът е свързан с медицински проблем, зацапването обичайно е вследствие на серия болезнени опити на детето да отиде до тоалетната. И от тук възникват допълнителни неприятности. Мъничето се озовава в омагьосан кръг. Опитвайки се да избегне дискомфорта, свързан с ходенето до тоалетна, може с дни да го отлага. И въпреки, че това задълбочава констипацията, деца, които имат такъв проблем, често са с зацапано бельо. Случва се при хлапетата, които отлагат ходенето до тоалетна с ден-два, накрая да не успеят да овладеят инцидента. Но е възможно проблемът да се задълбочи, да се получат рани или дори хемороиди от твърде дългото стискане, а след това и от безрезултатното напъване в тоалетната. Мъничето може да вдигне температура, ако твърде дълго е отказвало да се изака. Запекът крие риск от интоксикация. Без значение каква е първоначалната причина, циклите на констипация и съзнателното избягване на ходенето до тоалетна може да повлияе на мускулния тонус на ректума, така че на детето да му бъде трудно да прецени спешността на ситуацията и съответно да не може да контролира ходенето по голяма нужда. Медицинският термин за това състояние се нарича енкопреза. Консултацията с личния лекар е крайно наложителна в този случай. Той би могъл да препоръча специална диета, натурални разхлабителни средства и прием на повече фибри, които да облегчат състоянието. По негова преценка е възможно да трябва да посетите гастроентеролог или проктолог за допълнителна консултация, а понякога се налага да се правят и по-сериозни изследвания. Някои по-опърничеви деца пък сами си създават проблем с акането. Отказват да отидат до тоалетна като част от маниера им да се противопоставят на родителите си. И естествено, понеже са малки, не осъзнават, че стискането ще доведе до неприятни последствия. Или ще си докарат затруднено акане, или пък ще се изпускат в гащите в най-неподходящия момент и на най-неподходящото място. Съгласете се, че да се наака докато вечеряте в ресторант, а вие не сте подготвени с допълнителни дрехи, със сигурност ще ви донесе неприятни емоции, оставяйки на страна миризмата, която ще се разнесе от вашата маса. Вместо да се държат все едно не съществува проблем, те показват на детето си, че се срамуват от възникналата ситуация. Някои са още по-груби в държанието си, подиграват се на детето, когато се наака и в присъствието на мъничето разказват на приятели и роднини за инцидента. Или пък му припомнят неприятните случки при всеки удобен момент. Реакциите на децата са различни, но при всички положения тези подходи само задълбочават проблема. Някои хлапета се опитват да прикрият притеснението и объркването с пренебрежително отношение и пълно неглижиране на изпускането.
дори могат да започнат да крият мръсното си бельо като начин да избягат под проблема. Ясно е, че да почиствате мръсно бельо или да се натъквате на такова натъпкано някъде в гардероба сред чистите дрехи е доста неприятно и разстройващо за самите вас. Но имайте предвид, че без значение колко гневни забележки правите на детето си по този повод, те няма да помогнат да се справи с приятните ситуации.